При Wi-Fi Еврос. Чай малко ще го Добре. правя. Тя мая му то напише откъде. Окей, бито е доста рио. Чай да правя тук Оля кабелите. сплашника цяло или Да как? правя машината, брат. Мелкам, че мам. Той е US на даблките това. Фани го, трябва да сплаши. Брат, то е пеликан, така читва майка му да умре от рак. Какъв пелик. А, тут. Те са тръгнат, така убийте Берда. Те са пробват, там не мисля. Дядко да е дясно. За тебе има един. Да, сървъра Да, помой да не да, лагва, брат. Сървъра направо Мисля, че има спря. само са. Еми, сървъра спря, не е мой проблем. Барт Проуд. Аре, гайс. Скоро реген. Аз протеквам тетко малко. Оха, Да, е, тук където не мога да съм. Ние Барда, много вижте, лагам Барда, вижте, сървъра. момче. не седя. И майка ти курвешка. Бах ти лагавия сървър, брат. Аз първо, Ти ми бе. кечо Към всеки вас? им път перлите, брат. Барда фудава, Бард фудава. Bart's fully Няма да doubled, го Bart's чесен. fully doubled, on my life, he's fully doubled. I'm on him, Nice, he дай jumped the ме, milk, he дай jumped the ме. milk! I took his milk! Още да, точно да убиваме Барда, брат. Милкнат е! Не е милкнал. Е са! I can't pro! Okay, I have a milk, I stole Окей, his той shit. дропна. They have no effects, rape them, no effects. Чейс He's like 200 bucks away. чесалте го, брейк, чесалте го. Имам още два сета делоки, мая толкова ще го направя отка, копеле. Идвам тетко. Правите ли си нещо? Сървър I лагна. lagged, The server lag. I lagged. Oh, okay. Да сървър. He's coming Пак now. лагна. He's 100 blocks away. Be 100 careful, blocks. Соса, първо. He's here, he's Yeah, here. I Salsa, see. pro. I pro. This server is so fucking shit. Did he sweep 3? What is he doing? Фул сон с нами. Pelican is chasing me, bro. This nigga needs to get off my Вижте, Барда, Ходни. What the fuck? I'm behind the Дай bar. ултимейт, дай, Оля, he gave оля, ultimate, he gave ultimate, careful. Сори брат. Не скачайте просто. Сонеснат съм. Първам с тебе. The server is so laggy. Yo, shit Yeah, pro. I'm missing- He's in front of someone. Foxy, пърни му Foxy до тебе. А, че. На CD. Добре. Триъгълник. Найс. Problem, he's on CD. Добре, да е в камаряне. Стик пусна, аз го ударих с Аз ги бия на лампа цена само. Майко гейми го разбивам. Fully debuffed again! Да вика майка чела. Фанах барда аз. Найс. He jumbles. No milks, he milked already twice, and Come I here. picked one of his milks up. He has no milk. Full Flores again, full Go Flores. get him, no stop, bro. He can't milk it. Бард full Flores, Бард full Махам Flores. кръв си, Get him, наляво. get him, get him, get him. Първо. I got pro blocked. Аз му Нали, фанах. Yo, you're in Ето front of го. him. Tetko. Тетко, крепче слямо на тебе. Има Дай фиготе? Магна. He has speed training, eh? Вижу го. Найс. Да. No, he doesn't have pit, he just died. They got revive, I They're gonna drop him No, milk. they didn't. Ям. Трапа га, тетко. Нямате ефект Амон, там, амон. нямате ефект там. Няма проблеми. I'm in front of him. Someone Аре, push him. стига someone- лагва, getting- бе. I'm gonna catch his pro. Бати им готхат сървъра, брат. Did you get the I milk? got no effects. Дадох ти реген да ни Нашия го попаш. бият трима, Момчета, нашия го бият трима. пушнете, момчета. Ми не можем, крефи сме Чай, държи. крепче се надържи. Крепче спаша 3 пота. Соса друга. I'm on the bar. Yeah, Крепче I'm спаша getting 3 drained. пота. Get the bar. I hit him Yo, also good. shit, bro, he's on the same spot. Шит първо, Someone шит front him. перва. Какво прави този? Брат, никой не пушва. Тетко, бягай. Аз съм на барда. Аре, махни го. Брейке, брат. Брат, отивам да помогна на Фоксто, никой друг не кицнепа. Не. Да. I raped not game, играй за себе си. Бартила. Барт, слонес. Ще му кеш на първата. Хизумава. Болен. На първата съм. По него съм. Тетко, къде си? Гъза ми, брат. Да. О, бро. Няма ти ефекти, доста реал. I couldn't pot because the server is lagging. No, už mi píše ten čurák, že se na to mrdám, vyjebanec. Nigga, Don't give out, this eh? is so I bad. couldn't pot because the server We're is gonna kill him in lava, Трябва Марянка. съм лава. Тетко, дай рали. Бягам, брат. Бят всичките. Няма ставам реал. О, Мариан, братле. Аз бях. Да, аз съм мъртъв, да. Не, между другото няма да умра, ти утре си, аз не Аре, мога да да умра. скачам в лавата задно с него, брат. Аз съм в лава? Бегам. Брат, първо аз тук не мога да излезем защо. Какво ми правят, ви лудили сте? Нямам милк, между другото, ако Първо ме блок на си банното Дискорда. Дах ти милк. Поне са 4-5. Помрете се, доршет. Заклевам се. Не, няма да.
Брат, тут не мога потна, бе. Не мога потна от лага, what? The server is so ass, you can't even put on the lava, bro. Yeah. I was... Чуват, това не е реално. Брат, те буквално... This time we were Check it actually out, winning. fuck man, bro. We were This time actually we were winning winning, this. bro. Не мога да си прави един сервер, брат, където го държа вече от 10 години. Чак нереално. Say your server is ass without saying it. Play cave PvP. Тетко, колко пъти беше спашнат? 5. И аз не бях спашал между Но другото. той се спашва целия инвентар, брат. Няма. Аз съм 25 пота. Аз не съм сплашнал един пот, аз взех с 24. Оха. Такова Много 24. по-ушна, just. Но това е бърна, това не го покажа наистина. Не, това показва кой най-малко е използвал. Брат, трябва да го направят по статистика. Teda Vesty, No. on ten náš flash 0. Kdyby věděli kolik já, tak by měl vyhodili. Yo, so Sandro, how did you die? You couldn't pot in lava or what? Yeah, I couldn't pot because I was lagging. No. Like I lagged on 3 HPs. I splashed like 4 pots and nothing happened, and then I just died. And I unlagged and I got like KB, huge KB, and I died. Да, аз го видях халата, ама наистина. Печелиха го споко. Аз Те пиша чели на го Revenant, това. брат, тилът, това е нереално. Той сервер си варваше целия файт. Чухам ли пак? Сигурно ли си? Не играем на сервера, който е направен от пръчки, брат. Не, This server is hosted on Aternus toilet, bro. Не, той е на Server.pro. Заклей се, че е на server.pro. Yo, so Sandro, do you have a clip? Do you have a clip? So we can get revived. сервер е направен от сламки от Макдоналдс и пръчки от гората, брат. Така да стане. Яле. То чънковете не зарежат вече. Направо... Репейк. We own this, Violation. Oh! Did you saw that? I killed him. Oh my god.